Аз първо искам да благодаря на Фондация за семейството и децата за това, оказа се много сполучливо партньорство. Да им благодаря още веднъж за това, че изработиха нашия нов сайт на училището, който е изключително модерен. И да се надяваме да го помним само за добри новини. И специално на господин Венков за тези часове, които ви проведе и които, вярвам, са били много ползотворни. Има екипи, които са напреднали повече, екипи, които са в момент на разработване. Надявам се, че сте получили тези знания, които са ви нужни, за да направите един уебсайт, когато имате възможност за това. Защото всички сме наясно, че бъдещето е в технологиите и в уменията ни да работим в интернет средата. Живота ни кара да свикваме с това. Така, това са 12-ти клас. 11-ти клас. Сертификат за екип Чуковете. Моля да заповяда екипа. Или капитана поне. Или капитана. Кой е капитана на Чуков? Сега не говорим тук за места. Вие имате още време да си разработите уебсайтовете. Това ще стане на един по-късен етап. Ще дадем персонални награди. Това са екипите, които са напреднали най-много на този етап след тези 2 седмици работа. Така че им благодаря за... Кой ви е капитан? Така че ви благодаря за отговорната работа и ви пожелавам накрая да вземете най-голямата награда от изработката на уебсайтовете. Благодаря ви. Сертификат за екип Общество. Заповядайте. Маги, заповядай. Да ги аплодираме. И 12-ти клас, екип Тигрите. Кои са тигрите? Да си го разработите уебсайта и да спечелите награда. Добре, Тони обеща публично пред 11-ти Б и пред 12-ти Б клас. Благодаря ви. Екип Уеб Войни. Капитана им отсъства, ще дадем на заместник капитана сертификата. Заповядай, Мими. Благодаря ви. Екип. О, Боже, много тематично. Кръгът мисъл. Защо сте точно кръгът мисъл? Харесвате кръгът мисъл? Да. Добре, аз понеже съм филолог и съм силно впечатлена от името на екипа. Благодаря ви. И екип Криза. Да разбера защо е точно криза. Капитана Защо криза? Криза на какво? Криза за пари, криза за интелект, криза за... мисълната дейност в училището. В уебсайта, но преодоляна криза. Преодоляна криза, чудесно. Когато е преодоляна криза, да, благодаря на всички за отговорната работа и за ентусиазма. Надявам се, че ви е било интересно. Може ли да ви чуя? Надявам се, че ви е било интересно. Марианча, какво ще кажеш? Беше ли ви полезно? Не знам дали чухте 11 Б. Мариан каза, че господин Венков е страхотен лектор
и са научили много неща от него. Вас не ли чух? Така е. Така е, чудесно. И аз благодаря. Аз искам да благодаря на госпожа Потоцка, която през цялото време ми е съдействала и ми показа как да общувам с всички вас прекрасни хора. Благодаря ви за всеотдайността. Аз също искам да благодаря както на госпожа Карамфилова, така и на господин Венков за приятните часове, за това, което и аз научих за работата с WordPress и заедно да помагаме на учениците да се развиват в информационните и комуникационните технологии. Искам да уточним, че края на този проект ще приключи чак някъде януари месец и тогава наистина вече ще има награди за тези, които са се справили най-добре. Нали? Сега има напреднали и някои, които не са чак толкова, но имате още време да направите нещата и да стигнем до финала, да имате едни хубави уебсайтове. Благодаря.